Здравейте на всички, аз съм Читъра и сега ще играем Ice the Horror Game. Приготвил съм ви още от началото. Нека да почнем. Да натиснем play, само да зареди. Знаете, че миналия път снимах и Майнкрафт на нея. Един мой приятел ми я показва. И аз реших да си я сваля. Винаги рекламки. Няма нищо. На втория етаж. Може да е само една игра, защото няма се натоварвам с страх. Мисля, че всеки ден ще снимам на някоя игричка. Всеки ден ще снимам по една-две игрички. Да, днеска снимах сутринта една и да не ви оставям без клип. Снимам и още една. Сега малко говоря малко тихо, все пак е вечер. Играем на Ice. Идва. Муци. Муцуно. Идеме. Аз се предавам от тая игра. Аз дайте да ви си взема да си пусна таблета, да се заредите. Да снимам на Ice, се настроих. Ама какъв е този шум? Какви са тези шумове? Идва. Муци! Муцито си ни подмина и така, спокойно. Исках сега ще видя колко взема клипа. 3 минутки ми да толкова, нека да очаква. Да, до сега гледах клипове на Ice. Гледах и старите клипове. Не знам. Да очаквайте да снимам и на Minecraft Story мода я зачерпвам. Честно ми е така игра. Предложете, ако искате на коя игра да си сваля и да снимам. Абонирайте се за канала ми, съжалявам, че е много кратък клипа. Чао!